Успокойте се, хора, тук напрежението може да се реже и с нож. Ани, успокой се, душа. Не съм вампир, но от тук усещам как бие сърцето ти. Оф, ти пък няма ли какво друго да коментираш? Успех на всички колеги, нека най-добрия стане новия управител. Благодарим. Добър ден, колеги! Понеже нямам много време, ще карам по същество. Благодаря ви за вашите кандидатури, но моят избор за тази позиция е Анелия. А сега се залавяйте за работа. Какво се случи преди малко? Защо избирате нея преди мен? Аз съм от 10 години в тази фирма. Дадох си сърцето и душата. А тя от 6 месеца. Момичето си има своите достоинства. Шефе, наистина ще иска от репутацията на фирмата заради тази глека жена! Няма да оставя нещата така! Петър, какво е това? Знаеш ли какво? Я си събирай нещата и се махай от тука. Уволнен си. Биби, искам до края на работния ден да изготвиш пълен доклад за новия доставчик. Шеф, това не е ли задължение на Петър? От сега нататък той не е част от нашия екип. Както кажете, шеф, заемам се. Здравейте, господин управител! Какво става? Не си ли доволен от повишението? Какво повишение? Уволниха ме. Дадоха позицията, която искам на някаква, която спаса шефа ми. Не искам да остана насаме. Какво е това? Работата на мъжа е да се грижи за жената. Ти като нямаш работа, как се грижи за мен? Не мога се сериозно. Не прави глупости. Не ми говори, че върши глупости. Ти си смутаняка. Ти отида да те повишат, а те уволниха. Сериозен ли си за предложението? Понеже аз идвам. Супер. Алекс, спри! Имам нужда от теб, Алекс! Алекс!
Петре, какво става? Защо си в това състояние? Ела, ще ти обясним. Имах кошмарен ден. Имаш още една чаша. Да. За съжаление няма да стане по-добър. Какво става? Напоследък много мислихме с жена ми да заживеем в чужбина, да си купим жилище там. За целта това тук трябва да го продадем. Какви ли говориш? Какво ще правя? Тук идва и другата лоша новина. Сделката за жилището е утре. Тъй, че имаш 24 часа да събереш багажа и да се изнесеш при да дойдат новите собственици. Не исках да става така, но нямаме друг избор. Съжалявам. Това за уискито би трябвало да стигнат. Какво правиш, бе, младежо? Слез оттам. Защо да го правя? А защо не? Загубих семейството си, работата си, апартамента си. Ох, всяко загубено нещо се намира. Разбери ме. Слизай оттам. Не праши глупости. Как ще ме разбереш? Виж мен, виж теб. Аз бях малък, когато семейството ми се отказва от мен. Връстниците ми не ме приемаха въобще. Но въпреки всичко, аз не се отказах. Вярвай и ти, моето момче. Слънцето ще изгрее при теб. А при теб изгря ли? Не. Но ще ти дам едно нещо, което е било винаги с мен и ме е крепяло и ми е давало вяра, че ще успея. Сега, като го прочетеш, ако искаш скачай, ако искаш не. Но ми изчакай да си тръгна. Не искам този момент да бъде част от кошмарите ми. Заповядай и чао. Гледай какво нещо. Цял живот живееш с един човек и пак не можеш да му имаш доверие. Виж се. Абе,
Важното е да сме живи и здрави. И когато сме зле, все така да сме. Ей, това е приказка. На здраве. На здраве. Каква е Даркевичо? Ти ги вършиш, бе, човек. Внимай, ма, паси тая глава. За кога? Чакай, телефон звъни. Брат ми. Какво става? Свободен ли си да се видим и да изпием по едно кафе? Имам нужда да поговоря с теб. Сега ли, бе? Можеш или не? Добре, няма проблем, идвам веднага. Значи, дай ми само 5 минути, минавам през банята и идвам. Окей? Какво спанава, човек? Не знам. Имаш някакви планове за живота, за бъдещето? Не, никак. Кай, честно, човек, аз направо не мога да повярвам. Как се на тебе ти се случват такива неща, бе? Къде ще отседнеш? Не знам. Може и да имам някаква идея. Знаеш, че при мен не може да останеш. Просто няма къде, каштурката ми е малка. Обаче мога да говоря с Стефи. И аз Стефи, бе. Сестра ни, бе, бастун. Сети ли се коя Стефи? Да. Тя има свободно легло при нея, има свободна стая. Така че бих могъл да й се обади, евентуално поне за някакъв старт. Окей ли си с това? Да. Ти имаш повече нужда от това. Ало? Айде, джуджета. Тръгвам аз, защото стана късно, пък и има какво да си кажете. Айде, чао, бате. Освен всичко, което се случи на тази дата, сега и това. Може да останеш колкото поискаш. Всичко ще се оправи, брат ми. Имаш ли някакъв план? Не, нямам. Защо не пробваш с онази джаджа, с която рисуваш на лаптопа? Брат ми, знаеш какво се сетих? Имам една бивша колежка, която ми беше шефка. Тя скоро напусна за да стартира собствен бизнес. Занимава се с тези неща, които са по твоята част. С компютри и мисля да й се обадя. Ти би ли искал да си видиш с нея евентуално? Ясно, окей, ще се обадя. Много е добър. Еми, супер. Здравей! Ева, приятно ми е. И на него му приятно. Петър. Разбрах от сестра си, че наскоро си завършил курс по графичен дизайн. Аз наскоро отворих собствен бизнес. Слава Богу, се развива чудесно. Имам много клиенти, много работа. Затова си търся някой, който да ми помогне и естествено го влече тази работа. Да я работи с удоволствие. И да сме наясно. Не търся служител, а съдружник. Как ти се струва? Струва ми се много красива. Не, нямах това преди. Напълно те разбирам, не се притеснявай. Добре, къде мога да видя твое портфолио? Сега ще ти покажа. Супер. Текстът ти ли го измисли? Да. Много си талантлив. Много. И това тук специално много добре. И цветовете страхотни са. Извинявай. Тук да не си ползвал Drop Shadows от Blending Options. Дори аз отивам до магазина, вие искате ли нещо? Не, благодаря ти. Добре. Чао. Не, добавени са светосенки на ръка. С таблета.
Добре. Не се върза. Ами, много ми харесва работата ти. Откровено казано. Какво мислиш? Или да ти оставя малко време да мислиш? Участваш ли? Да. Здравейте, заповядайте. Имам страхотна оферта за вас. Това е апартамента, за който си говорихме по телефона. Ако искате да го видим на място или първо ще погледнете снимки. Първо на снимка? Ето, заповядайте, разделете. Той също къде се намира? В Бояна. Ама това има 2 бани. За какво са ни 2 бани? Като ти дойда на гости и почна да се гримирам по 2 часа, друго ще си говорим. Ако искате да направим един оглед, тук просто има едно документче, в което трябва да се подпише. Купуваме ли го? Купуваме го. Изчакайте само за момент. Ето един малък комплимент от нас. Пожелание за много любов и щастие в новото жилище. Не, ние не сме заедно. Както и да е, честито. Благодаря. И аз благодаря. На челото им пише, че са влюбени, те ще ми обясняват, че не били заедно. Да бе, да. Ало? Да. Ами, предполагам. Добре. До 1 час някъде ще сме готови. 100%. Ей, носи кафенца. За най-работливата шефка. О, благодаря ти. Може да го оставиш там на лаптопа? Добре. Извинявай, не говорих на теб. Да. Айде да после. Между другото, много ти благодаря за кафето. Много мило. Няма проблем. Може ли да поговорим за маничко? Да, нека седнем. Всичко наред ли е? Да, исках да поговорим, защото исках да ти благодаря за всичко, което направи за мен. Беше до мен в най-трудния момент на живота ми. Всъщност, ти ми подаде ръка. В този момент аз си търсех съдружник. Не си ли спомняш? Знаеш какво имам предвид? Благодаря ти. Няма нужда да ми благодариш. Ти си изключително талантлив и добър човек. Всичко, което ти се случи, цялото щастие, всичко си заслужи до момента. Едно нещо обаче ме мъчи и не разбирам защо дойде с мен за колата и за апартамента. Не е ли очевидно? Нима и ти изпитваш същото към мен. За толкова умен човек си голям глупчо, да знаеш. Айде, стига сме работили. Първо се отделете от мен. Ама какво чакаш? Сама ли ще му оставиш да ям този сладолед? Първа червена точка. Разказвал ли съм ти историята как стигна до тук? Не, но ще ми е интересно да чуя. Това е той. Извини ме за малко. Здравей, помниш ли ме? Аз бях момчето, което ще скача от моста.
О, Боже, да не мислиш, че единствено кой си ти той, да ги спирам там, дето скачат, бей. За нас съм те, бей, момче. Помням те, ама виждам, че си така много по-добре. Не само, че съм по-добре. Заради това, което направи за мен, живота ми се подобри към много по-добро. Ето, и нова жена имам вече. Абе, виж какво, аз не съм направил нищо. Ти помниш, аз си тръгнах и това беше. Помня, но смятам, че трябва да върна доброто. Имам нужда от хора като теб в моята фирма. Развиваме добре, но ми липсва човек като теб. Искам да те помогна с работа, с квартира. Каквото имаш нужда. Какво ще кажеш за това? Ще кажа, че скоро не си поглеждал бележката, която ти дадох.